Защо жените, които могат да се справят с всичко сами, често се чувстват най-самотни? Те не търсят помощ, издигат стени от независимост, а вечер си казват: искам просто да имам силен мъж до себе си. Истината е, че зад маската на "аз мога всичко" често стои един страх от уязвимост. Ако поискам помощ, означава ли, че съм слаба? Ако покажа нужда, ще ме наранят ли? Силната жена се е научила, че контролът е нейната безопасност. Но проблемът е, че там, където има само контрол, няма място за партньорство. Когато една жена излъчва "нямам нужда от никого", тя подсъзнателно отблъсква мъжете, които искат да бъдат полезни и защитници. Това е в тяхната природа. Мъжът до нея не намира пролука, през която да влезе в живота й. Така тя остава сама в своята сила, копнейки за някой, на когото да се облегне, без да осъзнава, че ръцете й са прекалено заети да държат целият свят. Силата не е в това да не търсим помощ, а в смелостта да кажеш: днес имам нужда от теб. Това е моментът, в който се ражда истинската близост.